предишния епизод. Дълговете на Комар се плащат. Плащат се, да. Ще си платиш ти, Лало и другият идиот, ясно? Гастон се връща при нас, за съжаление. Трябва да платя на Каняс до 24 часа, а Агире ми отряза 20% от заплатата заради теб. Аз ще ви помогна да намерите парите, спокойно. Добре, виж. Колко? Това е точната цифра. Каняс ще ни даде последен шанс. Всичко или нищо. Какво ще правиш утре вечер? Нищо. Нищо? Да. Искаш ли да дойдеш на вечеря у нас? Ще сготвя. Скара се с тъпия Мартин и аз трябва да остана да я утешавам. Колко жалко. Сготви ли вече? Щях да изпека пържоли, но нищо особено. Какво е това? Да отидам да хапнем. Не. Да отидем да хапнем суши. Умирам за нещо пикантно. Да вървим. После ще приключа тази досадна работа. Диема Вижън представя Карла Петерсон. И Лусиано Кастро. Серийния филм «Ла Лола». Участват още Рафаел Ферро, Лола Бертет, Муриел Санта Ана, Аугустина Лекуна, Виолета Ортиз Берея, Виктор Малагрино, Ноел Мути, Матиас Десидерио, Томас Дела Серас, Чела Кардала, Бруна Кастро и други. Карола! Не съм те виждала от 15 дни. Подмладила си се невероятно. Какво намекваш, че съм си правила операция? Не, за Бога, не. Карола, радвам се да те видя. Как си, Патрисио? Много си мил. Защо сте толкова весели? Присъствието ти ни прави щастливи. Ако всички мислеха като теб. Богиня, красавица, кралица, невероятна си. Ти па коя си? Аз съм Лола Падиля. Агире ми е говорил много за вас. Скъпа. Здравей. Може ли да те целуна? Не, не. Запознахте ли се? Не. Коя е? Лола Падиля, братовчетка на Лало Падиля. Приличат си. Добре, скъпи, искам да говоря с теб. Винаги е такава, понякога е и по-зле. Ало, банката. Кой се обажда? Маркитос, здравей, как си? Гастон. Не, не, Гастон, не, пардон, Гастон от списание Дон. Да, имам една молба към теб. Не, не жалба, молба, Маркитос. Искам да отворя сметка. Не, не, не е толкова лесно. Не е за мен, за шефката на списанието. Шефката на Дон, да, точно така. Ще ми изпратиш ли формулярите в кабинета? Не, Маркитос, не туалета, в кабинета, в кабинета! Тео, как си? Гастон. Здравей. Как си? Добре, а ти? Добре. Как я караш? Добре, а ти? Добре. Какво правиш? Говоря. С теб. С мен? Да. Не виждам друг тук. Освен мацето, което съм скрил под бюрото. Какво? Не виждам, но чувам. Какво чуваш?
Не, не, Мойса! Искам да говоря с теб, бъди спокоен. Мойса, ще ти кажа нещо, вече не знам дали имам съпруг. Омръзна ми. Аз не правя нищо, т.е. правя всичко, правя декорации, правя операции и ми писна. Писна ми. Не си личи. Мълчи. Искам поне веднъж да ме чуеш. Ти си имаш рутина, забавляваш се, идваш тук, живееш си живота. Това не е Луна парк, не идвам тук да се забавлявам. Това е нечувано. Разбираш за какво говоря. Дай ми вода. Казвам, че ти си имаш работата, а аз нямам нищо. Стоя затворена вкъщи. Ще ти кажа и друго. Не ме пращай на терапия, защото ми писна. Казах ти, тя е за хора с проблеми. Агири има проблеми. Какво? Проблеми? Да. Ясно, да. Да. Какво те води насам? Аз работя, говоря по телефона. Видях, да. Видя ли? Видях, да. Какво желаеш? Не ме прави на луд. Аз? Да. Тук няма друг. Освен мацето под бюрото. Тръгвам си. Внимавай. Да, тръгвам си. А аз? Ще останеш ли? Не знам. Да, да, търся го в кабинета, но не мога да го намеря. Тео, Тео, търся те от Русия. Юри, спешно е. Ало. Най-после. Не, ти знаеш, че това издателство е истински лабиринт. И не съм преглеждал пощата си, но сигурно съм го получил. Да, да, сигурно... Не, аз... Карола! Млъквай! Прекрасна е! Млъкни! Не, не, Юри, не, тук наистина е безумно, цари. Ужасен безпорядък. Ще видя дали Карола ми е донесла крема, който ми обеща, сега идвам. Да, Агире, свикал, съвещание. Да, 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 съвещание, да. Здравей, как си? Исках да те питам, дали си донесла крема, който ми обеща. Помниш ли? Извинявай, заета ли си? Да. Пренебрегваш ме. До кога ще се държиш така? Не разбирам. Обиждаш ме, после се извиняваш и смяташ, че всичко е наред. Не, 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 не е така. Чуй ме. Няма. Не, няма да те слушам повече, не. Не прави нещата по-сложни, отколкото са. Горкият. Сега излиза, че ти си жертвата. Мисля, че тук е невъзможно да се говори, а аз искам да ме изслушаш. Моля те. Така ли? Искаш да те изслушам? Вече слушах достатъчно. Ти си най-важното нещо в живота ми. Моля те да обядваме заедно. Има много неща, които ни свързват. Между нас има страст, привличане, имаме общи проекти, парфюма, който използваш. Стига, стига. Харесва ми, подлодяваме. Ти може да си ме забравила, но аз не мога да те забравя толкова лесно. Гастон, аз не съм ти играчка. Остави ме. Какво ще кажеш да отидем на морето, в нашия хотел? Ще слушаме шума на вълните заедно. Не, това вече е минало, минало. Не казвай не. Не. Ще те чакам у нас. Няма да дойда. Дори да не дойдеш, ще те чакам.
Гастон чакаше плячката си, като ловците, които подготвят терена преди да стрелят. Беше сигурен, че думите му са имали ефект. Вуаля! А ето я! Ти дойде. Да, Гастон, но искам да те предупредя. Не съм такава, каквато бях. Не? Не. Ще ти докажа обратното. Заповядай. Влез. Влизай. Не. Хитрец. Ела. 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 Ела, ела. Дойдох при теб. Да, да, да. Свали я, свали я. Да, да. Казах ти. Гастон, добро утро. Добро утро. Вземи, за да украсиш бюрото си. Стани. Седни. Стани. Желязна е. Никога ли не се предава? Не, откакто съм тук се мъча, обаче не става. Върви при друга, не си губи времето. Здравей, Соле. Здравей. Ще си направя кафе. Черно. Черно кафе. А захар? Не. Не са сложили. Трябва да кажем. Ще ти помогна. Чакай. Да, мисля, че... Ма е тук. Мини. Мини. Да. Сега. Не, не мога да намеря. Искаш ли една бисквитка? Къде са? Тук. Тук има. Обожавам бисквитки. Тези са с пълнеж. Може да изядеш една, докато намеря захарта. Ти обичаш ли бисквитки? Не. Аз не ям такива неща. Не ям нищо сладко. Какво правите? Търсим захар. В тази компания няма захар. Мисля, че на мен ми е останало едно пакетче. Ще ми го дадеш ли? Да. Добре. Казах да го занесеш. Не, после. Казах сега, хайде. Не, не искам. Хайде, тръгваме ли? Да. Добре ли си? Да. Ще дойдеш ли в бара? Да. Идвам. Неделя има матч в Росарио. Ще ходиш ли? Да, не, не мога. Но много ми се ходи. Миналата година с братовчет ти, който е лут фен, взехме самолет в края на седмицата. За Чили, супер! Да, откъде знаеш? За Чили, да. Да, да. Спомних си, защото този уикенд ще участва един кон, който ние...
Хепи Фрули! Хепи Фрули, да! Моят Хепи Фрули! Невероятно! Братовчет ти е разказал всичко. Да, защото сме повече от братовчеди. Ние сме като брат и сестра, като... Еднакви изрази, жестове, мимики, толкова неща. Да, гени. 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 Разбира се. Гени, Гастон, гени. Добре, тръгвам си. Не. Да, трябва да вървя. Купонът току-що започва, не си тръгвай. Тръгвам си. Чао, чао. Тръгваш ли? Да. Чао. Чао. Излезе ли? Не, трябва да внимаваш повече с доматения сок. Какво да направя? Мисля, че трябва да отидем в банята и да го изпера. Със сапун? Да, иначе докато се прибереш вкъщи, петното ще засъхне. Върви, аз ще те настигна. Вземи това. Като каза сапун, се сетих за разни неща. Чуй, чуй, измамник, лъжец, нелоялен, егоист. 8 букви започва с пре и завършва с ел. Сещаш ли се, Гастон? Не. Какво става с Лола? Станали сте големи приятели? Стратегия. Търся начин да проваля играта на тази кариеристка. Внимавай. Ти ще ми помогнеш. Съжалявам, скъпи. Знаеш ли, не си и мечтай. Какво каза? Глух ли си? Измий си ушите. Казах, не си и мечтай. Аз трябва... Да. Непрекъснато да бъда на штрек. Той следи... Следи всяка моя дума, всяка моя грешка. И е лош. Но какво стана? Стана ли нещо? Не, не, не. Не е станало нищо, нито е казал нещо, но знам. Следи ме, дебне ме. Какво правя? Дебне всичко. Той е ужасен. Аз не бях такъв, нали? Грейс? Трябва да внимаваш много, да се пазиш. Чакай. Ало? Здравей, Лола. Мели е. Здравей, принцесо. Как си? Какво става? Добре съм. Ти какво правиш? Ами, правя спагети с приятелката си, Грейс. Лола, искам да те питам нещо. Какво? Татко, с теб ли е? Не, не. Не е тук. Аз съм Сирис. Тя дойде да ме пази, защото татко ще се прибере... късно. Виж, скъпа, нямам представа къде може да е баща ти. Сетих се, сигурно е с онази жена, с която се целуваха. Да, сигурно е с нея. Да, може би. Не знам, нямам представа. Ако науча нещо, ще ти звънна. Но трябва да затварям, защото спагетите ще загорят. Добре, целувам те. Аз също, мила. Чао. Добре. Да ги сложа ли? Готово ли? Не знам, вижда ли водата е завряла. Моля те, само да ме изслушаш. Скъпи, слушам те, но те предупреждавам, че няма да направя нищо. Виж, ще отворя сметка на името на Лола. Така ли? Трябва да знаеш, че за това ще ти трябва подписа на Лола. Знам и ще се погрижа, но ти не знаеш, че този път ще действам заедно с теб. Ще прехвърлим парите на издателството в сметката на Лола. Ти ще имаш достъп до нея, но в часа на истината... Единствената замесена ще бъде... Кой? Лола Падиля. Да, и ти ще разполагаш със средства, които се надявам, че ще споделиш с мен. Виж, не знам как ще се здобиеш с подписа на Лола. Това е моя грижа. Не виждаш ли, че е луда по мен? Да, да, остави тези подробности. Първо я накарай... Да се подпиши и после ще говорим. Ще празнуваме и ще планираме ваканцията ни. Да. Да подпиши тук. Да. Тук. И тук.
Вземи личните данни на Лола, аз ще се погрижа за останалото, както искаш. Виждаш ли, че без теб съм нищо? Скъпи мой. А после Лола Падиле ще отиде в затвора. Соле, Соле, изглежда зле. Какво има? Какво нам ти харесва? Какво направи? Кажи ми. Нещо лошо ли направих? Какво ще направиш, ако трябва да съобщиш една лоша, но важна новина? Зависи на кого. Дали на приятел, на брат, на мама, на татко, на съседа, на портиера, на някой непознат. Зависи. Не, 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 на човек, когото харесваш. Трябва да му кажеш, че са му скроили капан. Разбираш ли? Да, да, разбирам. Аз имам принцип да не се бъркам в живота на другите. Стигат ми моите проблеми, за да разрешавам и проблемите на останалите. Извинявай. След не особено ценния съвет на Патрисио, Соледат пристигна в издателството с една дилема. На чия страна беше? Трябваше ли да предаде дружбата си с Гастон и Виктория, за да защити Лола, една напълно непозната? Добро утро! Добро утро, Холита! Как си? Добре, а ти? Добре. Какви са задачите за днес? Имаш среща с производителите на коли. След малко. Имаш време. Чудесно. Изпрати ми закуската в кабинета, моля. Обичайната? Да, Холия. Добре. Какво има? Добро утро. Здравей. Проблем ли имаш? Искаш да говориш с мен? Не. Не? Не, не. Сигурна ли си? Не, не. Искаш ли да закусим заедно в кабинета ми? Не, не. Соле! Добре, че запазих файла. Радвам се. Здравей, как си? Здравейте. Това, което тя мисли за червено, за мен е розово. Мислим различно. Здравей. Добро утро. Как си? Много добре, а ти? Добре, добре. Наред ли е всичко? Да. Имам един проблем. Казвай. Проблемът ми е, че останах без кабелна. Сериозно? Можеш ли да повярваш? Ще дават мачове на NBA. Ако искаш, може да ги гледаме у вас. Разбира се. Заповядай. С удоволствие. Ще ги гледаме заедно. Добре. Да, да. Ще се видим у нас. Чудесно. Благодаря ти. Ще се видим у вас. Да. Гастон, скъпи приятелю. Какво става с теб, как си? Добре, работя. Изчислявам проценти, действам като ракета, трудя се. Да, да, виждам, виждам. Аз те съветвам да намалиш малко оборотите. След фала, който направи, не е изгодно да бързаш толкова, нали? Благодаря ти за съвета, но аз се чувствам супер. Супер? Какво искаш да кажеш? Че се чувствам супер, но ти май се притесняваш от жената на Агире. Аз? Да. Да, ти? Вината е на Агире, който организира срещи и вечери с съпругите. Аз не харесвам подобни сбирки. Скучни са ми. Наистина, тръгвам. Сега, да, трябва да вървя. Пази се. Кой? Аз? Защо? Не знам. А кой аз ли трябва да се пазя? Или аз? Ако трябва да се пазиш, от какво трябва да се пазиш? Кажи ми. От нищо. Върви, върви. Тръгваш ли? Извинявам.